30-минутна тренировка с преодоляване на собствена тежест и ластик. Загрявка. Загряваме с изнасяне на таза от легнало положение в супер серия с плъзгане на ръце по земя. Изпълняват се две серии по 12 повторения. Следващите две упражнения за загрявка са умряла боболечка и летящо куче. Тук ние активираме ядрото и доразтягаме раменете и таза. Две серии по 12 повторения в двете упражнения. След това разтягаме задно бедро, прасец и разгъване на торакалния дял и започваме с основната част. Първите три упражнения са клякане, 3 серии по 12, между 12 и 15 повторения. Веднага след това се изпълнява разновидност на планк, висок планк или планк на лакти. И трето упражнение е дърпане на ластик към лицето. Това са първите три упражнения в супер серии в основната част. Следва тяга с ластик в супер серия с дърпане от стоеш отново с ластик, 3 серии по 15 повторения. Следващите упражнения започват с заден напад, 3 серии по 15 повторения на крак. Следва упражнения за горна част, бицепсово сгъване, 3 серии по 10 повторения. Вдигане на ластик към гърди за рамо, избутване на ластик над глава, раменна преса, 3 серии по 10, трицепсово разгъване над глава, 3 серии по 10 и накрая завършваме тренировката с интензивни упражнения, катерач, 3 серии по 10 на крак, заедно с скачащия джак, 3 серии по 10. След това разтягаме и сме готови.